40 до 40. Проект на Дарик. Аз съм Ивайло Трайков, на 35 години от София. Работя в завод за производство на каучукови смеси, ръководител на лабораторията съм там. Иначе занимавам странично с музика, свира на барабани, карам колело, ходча пат по планини, палатки, така. Бих искал замърсяването на нашата планета да бъде все по-свито и малко, като аз лично може би имам някакъв малък принос за което, чрез научния труд, който съм положил, разработка на каучукови смеси, които да се използват за протектори на автомобилни гуми, които автомобилни гуми да са с намалено съпротивление при търкане, което да доведе до по-малък разход на гориво на автомобилите, съответно по-малко изхвърлени вредни емисии в околната среда. Имам тайна, която още не е време да бъде разкрита. Аз имам някакви такива мои си идеи в главата, които някои не ги споделям, ако читам, че са значими от гледна точка на конфиденциалност. Пък като му дойде времето, т.е. ако стигне до там, че тази идея да я разработя, да я патентовам, тогава ще я разкрия. Мисля, в още един живот тайни нямам, затова отговарям така на този въпрос. Четирсет до четирсет. Проект на Дарик.